Видиш профила, като ще има изменението легенда. Да. Младо. Защо не мога да си своя пръстена? И краката ми са толкова подути. Ама 20 годишна. Ама ти Какво става? Причината за решението на футболизма Хиперлекс е направен, който Завършения проект. Всичко се нарежда лесно с Practicare. Започни с първото качка си нож. Почистване с автоматично изтупване на филтъра. Потопляема дълбочинна волна дела. Зимата се височина 110 метра. И компактен уред за почистване на парламента. Зимните почистваш пръка. Сега на супер цени. Купи в магазина, онлайн или Practicare App. Practicare винаги има решение. Това ли вечерите, която планираш? Не позволявай на газовите полема да ти отнемат в момента. Активното вещество Синетиков е спонзор. Разпраща балончовата газ през ефективно лекарствен продукт за същите деца на 6 години с Синетиков без рецепта. Преди потреба, прочетете ми стоките. Това е изживяването. Стомор Vip Experience. Стой! Качи се на мотора, следим го. Вижда се много бързо, няма да го настигнем с бус. Минете към влакове. Тото бяхте на свобода. Не ми е хладно. Сега намери да спре. Очаквайте новия сезон на опасни улици. Окей, ставайте. Ще се мине много. От 17 август до 15. Премиерата Бигли Стори. Истината има боли. Ако детето остане в дома, ти също ще останеш живи. Питайте реклами и така. Гледайте всички на Войо. Всичко започна от тук, от тази фирма. Тук бях просто един Като и видиш снимките на профила, Само мога да кажа, че аз бъднах не може, защото всички сега я разглеждат профила и нещо се обърне. Като я видиш как изглежда, ще не видиш профила 5000 приятели. Да. Ще видиш изключението, учителите, като видят такава майка, Изглеждаш по-добре от всички нас. Докато смъртта ни раздели, Нещо не ми се струва наред. внимавайте какво си пожелавате. Отпадни мапинаки. Ще му пръсна в очите. Дженифър Лопес и Джои Дюамел празнуват Никой не затъча семейството ми. сватба с пушка в неделя вечер в 10 Спри да стреляш по сестра си. по BTV. Смърт на плажа край насело. Един човек загина, друг е тежко ранен при падане от мотор Делта Планер. Всичко за трагедията в 19 и още. BTV новините. Нови данни по взрива във военен склад недалеч от Триадна. Прокуратурата разследва всички версии, включително и умишлен палеж. Пълносочиво затъмнение днес в Европа. Из страни на континента може да се наблюдава явлението в пълния му обем. Добре дошли отново в Златната лига на Сталинград. Играем благотворително с гимназистката Ирина Петкова. Добре дошли, дами и господа. Интересен въпрос се попитахме точно. Училище. Дезоксирибо. Нуклеиновата киселина кодира генетичната информация чрез 4 азотни бази се различава от рибо. Нуклеиновата киселина е само по-малка от тях. Коя от тях? Адерин, гуанин, цитозин. Попитахте ме и аз не останало в главата. Тимин. Да видим дали това е верният отговор. Мисля, че той е само при ДНК. Да видим. Тимин. И вече, моите приятели,
от лабораторията на Менделеев казва: в рибонуклеиновата вместо тимин има урацил. Опростено, в ДНК аделинът се свърза с тимин и крепи двойната верига. Всичко това го знаете. Сигурно. Повече сигурност. Ирина. Въпрос за 3000 лева. Тя ще ги заключва. Че да. Че да, дойде момента на заключването. Ето и въпросът тук. Какво означава италианската дума графиато, от която идва терминът графити? Въглен. Надраскан. Боядисван. Или лепенка. Графиято и графит. По принцип, ако следвам някаква логика, трябва да погледнем думата графити и от нея аз сещам веднага за графит. А графита е от въглерод. Неговото друго именование е въглен. Обаче не съм сигурна дали трябва да се обвържи с това нещо, тъй като графитите са Захватиха се срещу нея. Добре ги казва, но сега дали е вярно. надраскан. Има логика да ти бъдеш повечето графити, поне които се правят от хора на моята възраст, повече повече надрасканици. Добре. Боядисва някакси не ми звучи логично да е това. А лепенка някакси е много далеч от останалите. Него повече бих го свързала с това, че примерно свързана с медицина болница. Може би ще използвам шокер и той ще угоди се на приятел. Добре. Вие знаете нашите правила, подготвили сте 3 приятели, моля да ни запознаете с тях. Да ги видим и да ни ги представим. Анна Желязкова, тя е една от моите преподавателки в математическата гимназия по български език и литература. Добре. Катерина Гуджилева, това е майка ми. Супер. А пък Евелина Василева, тя е доцент в Хранително-вкусови университет в Пловдив. Чудесно. Женско царство. Кого ще потърся? Ами може би майка ми, Катерина Гуджилева. Нека се обадим на Катерина сега. Гюдюлева търся? Катя, добре дошли в шоуто Станибоят. Ирина е тук. Представя се страхотно. Играем за 3000 лева. Има нужда от помощ. Интересен въпрос. Леко завъртян, но тя ще го представи така, както прецени. Вижте 3 секунди. Старт. Какво означава италианската дума графиато, от която идва терминът графити? А въглен, Б надраска, С боядисва, Д лепенка. Какво означава италианската дума графиато, от която идва терминът графити? Айде, давай съм. Смело. Ти си. Ами, на база на това, което разсъждавах, би трябвало да следва, че е надраскан, тъй като повечето от тези са разни. И може би там идва термина графити. Маркирам отговор Б надраска. Да видим. Графити. Някои ги смятат за страхотни произведения на изкуството. Вие ги За следвате до приспа. драсканици. Не знам защо постъпихте така. Постъпи правилно. Верно.
Карина. Не мога, просто си отдъхна. Супер! Нямаме време да отдъхваме, играем за 5000 лева. Да видим въпроса тук. Разен вариант на какво се използва при залепянето на счупена керамика с Вижте, че японската са ни техника по-слабите, Адама. кинцуги. Злато. Кръв. Опиум. Нефт. Мега въпрос. Така е. Опиума, доколкото знам, идва от Китай. Някак си не ми се струва логично, ако това е сравнително стара техника за залепване на шумата. За злато... Може би ще е прекалено скъпо. Кръв... ми звучи малко нелогично. Нефт не съм сигурна дали изобщо са знаели какво е това тогава. Тъй като нефта се използва реално към края сигурно на 19 век, началото на 20 се започва, нали, с появяването на първия двигател за въздушното. Не според мен, тъй като това се правило от страна и те би трябвало да се сравнително ефективно. Малко е диво растящо, но са ефективно навсякъде след определен, нали, месец в годината. Златото е скъпо, нефта не са го открили тогава. Кръв някакси просто не ми звучи добре. Ами, да отбележим може да се опиум. Да видим. Ясен е вашето мнение? Такъв някакси технически въпрос, нещо се лепи. Да, опиумът би трябвало да е леко, защото мага, когато разцепват, се пуска голяма течност. Би трябвало да залепва. Кръв. Зловещо. Нефт. Не си надали от кръв. Злато. Много пък скъпо. Но пък ако е скъпа керамика, може би се струва. Златен прах. Да видим дали няма го. Злато. Буквално има такъв израз. Златно изпояване. Идеята е подобна на философията Лави Саби, да се възстанови несъвършенството на даден предмет. Може да се използва сребро или платина, като се смесява с лак. Това е въпрос беше. Ирина, тръгвате с 3000 лева и с какви чувства? Напишете ги в едно изречение. И като цяло хубаво, което ще подпомогна за каузата за училището ми. Може би съм притеснението ми за някъде да изиграя по-шига. Но това е. Слухай, тишина, анализ. Ясен е всичко хубаво на вас. Ирина, вас успех с шака, с живота. 3000 лева. Гледайте. Когато не е на училище, тя обича да пише поезия и да готви вкусноти за семейството си. Чака от страни богат члени на сдружение деца с онкохематологични заболявания. Канят от ученичката от Софийска математическа гимназия Приси Хилендарски Светелина Калайджиева. Как сте? Ами добре, малко притеснена, но иначе съм добре. Иначе съм. Разбрах, че вече сте избрали какво да следвате, съответно да работите в живота си. Дай да го чуем. Ще изследвам